И след това насам към Европа. Добър вечер. Гост вечер. Мохамед Халаф, кореспондент на вестник Ало Атан в България. Обаче първо трябва да кажем за българските измерения, защото в последните дни има нарастване на тази тема до някъде в медиите. Първо за тези различни позиции, които взеха министър-председателя Близнашки и военния министър Шаламанов. Той снощи в това студио Шаламанов каза, че няма противоречия между него и Близнашки, но ставаше въпрос дали има един или няколко български джихадисти, които се сражават на страната на ислямската държава. Освен това излезе и този видеозапис, където две деца в двора на Пазарджишка джамия играят на обезглавяване, като почти ислямската държава, и се оказа, че тази джамия е незаконна. Така е, да. Ама тук има два въпроса, които се нуждаят от отговори. Първият въпрос защо се повтаря само в циганска махала, в Пазарджик, такива прояви? Защо няколко пъти вече се повтарят? Това не е от сега. И защо и кой го позволява така да се повтарят тези неща? Например, преди няколко месеца имаше също символите на исламската държава, качени снимки на страниците в интернет. Моля? Искандирания. Искандираните по-рано. Това бяха снимки с символи, а после скандирания с някакво още един видеофилм. Обаче там личеше, че просто това е подигравка, защото хората бяха с истинските си имена, нямаше никакви маски. Това са... Тоест, кое е големия въпрос? Че според мюфтийството, това е незаконна джамия. Ето това е въпроса. Кой е позволил да има тази джамия? Къде се намира? Извън контрола на службите, на съответните общински служби в Пазарджик, защо това се случва и дали има такива други. И какво се проповядва там? Да, именно, защото ние знаем, че в момента във всички арабски държави се вземат много строги мерки, наблюдения има вече върху всички джеми, защото там се превръщат в центрови за говорене по ислямският фундаментализъм, по световен джихад, до така провокации пропаганда. И така нататък. Пропаганда на не само това, разширяване и разпространяване на омраза между религии. Само тази незаконна джамия ли? Аз не знам, трябва да се... Защото аз имам сведение, че и в София има незаконна джамия. Това трябва да кажат българските служби, дали има и такива. Аз съм чувал, че има, но нямам достатъчно данни, не мога да потвърдя това нещо, но на фона на това, което ние виждаме, че всеки петък излизат от рамките на джамията, защото тя не стига, просто не побира повече от поклонници, затова хората отиват... в Париж и в Марсилия, ще видите цели квартали. Улиците им са завладяни. То е същото, да. Същото абсолютно. И това, според мен, не трябва да продължава. Това е незаконно. Обаче никой не говори. И това е вече характерна черта на българските институции. Смисъл, че те никога не вземат отношение, винаги мълчат, и когато има такива въпроси на никакви официални... Спомнете ли си преди колко месеца в това студио с вас, с Мохамед Халаф, говорихме и ви зададох въпроса има ли българи сред джихадистите. Тогава въпросът беше по-скоро връщат ли се тук, както в цяла Европа. И какво виждаме, че лек спор между Близнашки и Шаламанов за един джихадист, който е смешно. Да, аз мисля, че преди господин Шаламанов имаше друг случай, когато беше поставен такъв въпрос в българския парламент, предишния. Не този, нето предишния, по-предишния. Там, където вече говореше един депутат от ПСП, мисля, че Страхил Анголов, той се връщаше от Сирия и каза име български граждани, които воюват на страната. Обаче там е много важен, важен е контекста, защото Страхил Ангелов отиде на едно пропагандно пътуване, да, осигурено, да, обаче, от Асад. И тогава аз написах един анализ и попитах дали има български джихадисти, наистина, защото коментирах неговите думи, да. Новина. Обаче не следваше никакъв отговор от никъде.
докъде ще стигне? Защото ние сега ще отидем на геополитическия анализ, но в, в България сякаш този спор за джихадистите, за тези видеокадри и така нататък се подмита. Вие казвате, никой не говори, обаче докъде може да стигне това озряване на проблема, това загниване на проблема? Аз мисля, че това повтарянето на такива случаи в Пазарджик и не няма такъв случай в други градове, където има мусулмани, това е много важно. Че няма? Няма. Все още такова нещо никой не е казал да има, защото все още българските мусулмани придържат към умереният ислам. Това показва, че именно там има някакви хора, които... Клетки. Не клетки. Не е по-скоро, клетки. По-скоро има хора, които възползват от това общество и го насочват в една посока и трябва да се търсят тези хора и просто да бъде спряно това нещо с наказателни акции. Смисъл в България трябва сериозно да мисли и да прави това, което правят европейските държави и балканските държави, които не са членове на Европейския съюз, като Сърбия, Босна, Косово, те вече криминализираха такива деяния. Тоест, да. България трябва веднага с... приоритет, може би, да приеме тези закони за промяна на криминализирането на участие на български джихадисти в ислямска държава. Сега, ако погледнем геополитически, вероятно Обама, тази тежка цена, която ще плати на междинните избори, а до някъде и Путин, плащат заради грешната си позиция спрямо Близки Истоки и ислямска държава. Те имаха едни сметки, и Обама, и Путин, водени от абсолютно различни мотивации, но плащат, ще платят цена. В целия предизборен процес сега в Съединените щати присъстваше темата ислямската държава. И една от причините, които сега ще загуби позиции още Демократическата партия и президента Обама, това, че той пренебрегва ситуацията в Сирия и доведе нещата до това, което ние го виждаме. Това е, той е виновен за това, което се случва в момента. Той е виновен, аз говоря, че той е един човек, който не трябваше да вземе много по друга различна позиция от тази, която взимаше през тези три години. Отстъпи на Путин в Сирия. Това става. Не, аз говоря за Сирия по-скоро, защото той трябваше да предприеме мерки и да сложи край от началото на ерата и епохата на династията Асад. Точно това става въпрос, че все пак Асад беше подкрепен от Кремъл. Да, и Обама не искаше да воюва за Асад. Аз мисля, че по-скоро Обама не искаше не само да воюва срещу Русия и нейната намеса в Сирия, защото там има и друга намеса, mm-hmm. която е много по-страшна. Това е на Иран. Но тук вече той искал да се изтегли тотално от Близкия изток, защото той живееше кошмарите на двете войни в Афганистан и в Ирак. А най-парадоксалното е, че с падането на цените на петрола, сега цена плаща и Путин. По един много обиколен начин. Така е, защото и Путин губи от цялата политика. Той в момента той загуби най-важното, загуби Украина. Сега нищо, че той направи всичко да я разцепи, но това не е в негов интерес. Той ще има ново време. Трябва той да финансира още две републики. Две републики. Нали видяхме там да. Този спектакъл с мечката. Смешно, да. Смешно, но така иначе той опитва да смени цялата политическа ситуация в самата Украина да постави новата власт пред някакви нови ситуации. Това е, обаче те ще се връща към Русия от ръцата. Като говорим за Близкия изток и така да завършим. Близкия изток според мен е... Не, става въпрос за Русия в Близкия изток. Еми, именно аз точно това казвам. В момента Русия няма голяма популярност в арабските общества, защото преди, според мен, много по-вече поддържаха позицията на Русия. Сега виждат в нея много от тези държави, които са техните общества гледат много отрицателно на руската роля в подпомагането на Иран.
шиитският Иран, който вдохновител на тероризма в света и в, на Сирия, който един режим, който просто вече почти 4 години води един геноцид срещу собствения си народ. Разрушава цялата държава и нейната икономика. И това не е в интерес на Русия. Аз мисля, че всичко идва от това новото противопоставяне между Запада и Истока. И това ние навлязохме вече в нова студена война, за съжаление. Да. Българските власти трябва светкавично да започнат да говорят и да действат. По отношение. Не става работата само с строежа на една ограда с Турция. Ами трябва те да гледат само какво правят европейците по отношение на ИДЛ. На исламска държава. На исламската държава. И просто и оттам да следват тези примери, които в момента се правят там, трябва да има говорене по този въпрос, трябва да има дискусии и трябва да има закони, които да ограничават в бъдещето такива действия. Защото това, което каза много важно Мохамед Халаф, българските мюсюлмани не са екстремисти. Българските мюсюлмани нямат нищо общо с исламската държава. Изобщо... За сега, но ако продължавам да избягваме от проблемите на интеграцията не само в цяла Европа и в частност и в България, това ще доведе, за съжаление, за такива явления. Добре, много благодаря, Мохамед Халаф. Анализатор, кореспондент на вестник Ало Атан в България. Ето сега продължението за това, което говорихме, Ади, с Мохамед. Как ще бъде платена цената от Обама за политиката му, не само в Близкия изток?